в Instagram Shadow Fight 2. Ами имам за оръжие и пари, защото вчера направих един клип, но той ми бе отхвърлен. Явно защото е бил много дълъг. Както виждате, вече не съм слугата на Мобизена. Може да не видя, че много добре снимката. Да започваме. После... Опа, те пуснах с телефона. После може да кача на Minecraft Daily. Ами, не знам, може да кача Insane Impossible тук. И да започваме да мачкаме машини. Ай, това ще кърта. Продължаваме от къде. Гледай сега. Ще стана бързо хард. First Strike го правя аз и я къртя веднага. Вижте, комбо 3. Комбо-ломбо. Гледай сега. Рим, хайде приема. Даби-ду. Ще направим на нищо. Ето, виждаш ли, хайстън. Ето, тук отгоре там, където ми човечето, където ми живота, има едно бяло под него, от него пише хайст. Гледай сега, точно на такова, май той малко след, защото с бухалки и ги апгрейдвал, пък аз бухалките са преди сати. Оля, той остана без оръжие. Ах, лесен. Тя и броня съм не издържава на тос. Абе, че живот не ми вземаш, бе, просто стей на производа на съдбата. Кучтай. Опа. Пишете на други хора да се абонират за мен и аз ще пиша да се абонират за тях. Да дадем повече абонати да качвам по-често. Не да качвам по-често, да става. Опа, тук. Да става по-известен и вече да ме допускат да золи с известен ютубър. Това вече става по-забавно. Абе, че Мобизен. Стоп. Привести са. Трябва да се го смаля логото. Абе, че ме. Не, той ще ме победи. Оставим без оръжие. Ема шкоро. Абе, че слям, дори ние сега ще направим бомбонки. Абе, ко ме лязеш, ма? Ама, виж колко много му вземам. С ти мърлоци пред това. Ама, че не му умре, че манджа ще едеш до вечера. Манджа. Абе, че слям, дори не е китайца такъв. Не така. Пич страх. Левец. Виж колко малко. Не, бей. Сваля. Не, падай страх. Сега ще ми даде малко живота. Ако ми беше взел много малко, ще да ми паля. Амазент ефект. Бързо го раздавам, ама още си с оръжията. Което то много често не падат оръжия. Ето аз пак станах хард. Не падат оръжия, защото ви трябва много се отдълдат. Трябва ви специална, трябва и да си хватка за... Например, тази дете направих сега, някаква подобна и оръжията няма. Аниме Петко, девчина се забрави чукера в киното, разпределите ме кара мене да чистя. Виж какъв си. На Макдоналдс няма да отидем. Шекспир няма да отидем. Защото цигари. Не може да се движи. Те са само нинджа. Аз съм стигал до 10 рунди, съм побеждал там, а сега не мога да се
по-напред съм стигал с палки. И мама ти. А не, Петко. Абе, чили ми. И таралеш така, няма се таралеш. Абе, виж да ме таралеш. Браво, бе, браво, бе. Ма трябва по-назад да учиш, бе, Петко. Ти разбраш, ма. Защитава се, Оф! Той ми проваля клипа вече. Хубава. До сама смелостта да го направя. Има смелостта, бе. Аз нещо... Абе, стига си се предпазвал, бе, Голю. Чит си, ти тъп. Аз и знаеш така, кой ще предпази? Баба ти Стевка. Ще станеш на макарони на гаща. Хора, почвам го. Айде, никой не ти каза, че може да стане. Хайде, лягаш. Лягаш да спиш, ти казах. Хора, още нямам Фейсбук страница. Трябва да събера поне 100 абонирания, за да се направя. Така е от YouTube. Ако ме удари още веднъж, аз съм пеперони. Но. Рипсам. И да го победя, после много ще ме победя. На малко демидж съм. Help me, please. Айде само веднъж. Греят. За 49. От 99 секунди на 49 секунди. Гледача за 49. То сгарня, то ще ме наби бързо, той е много гаря. Ти тъп си, знаеш ли? Тъп си. Не! Че ма папна. Да избегна тъпия ме. Това меч струва 35 диаманта, аз нямам дълго. Има едно дето това 135 диаманта, ама е невероятно хора. Може да вкърти всеки. Сега ще ви покажа, ще покажа меча на пост. Бе в меча на джунджата ще покажа, после веригата. Не му гледайте каската. Значи, ето и вече. Пак ето е веригата. 25, да, 125. Вижте каква е силата. Пак ще покажа, че ви да исках. Бу, бич, хера, малей. Хора, вчера както казах, след той като идвах, вече са в 2 години. И просто бях отишъл на гости. Там нямаше опла и си бях взел телефона. Бай Петка. Ето и никога не се поставя крак и не го задръжа, защото що да е. Хора, днеска може да направим да дуспити. И не. Може пак аз може да ги вадя. Аз няма ги вадя. Нашия вратар ще ги вадим. Абе, ти дъбък ли се? Абе, точно от 1000 години мисля, че го бия. И сега трябваше да съм го бил. Айде, оле, никога не съм ги паткал. Те аз като скоча, никога те не съм ги паткал. На раунд. То се.
Гледайте хора, много бързо. Не искам, ще го направим на макарони. Ри. Ама къде бягаш, че моля бахала. Айде, first strike. Бързо бе, бегиш. Бегиш, бе. Бегиш. No. Ах! Полили ме взема нищо, защото ни вълна с бухалки, що ти проса. Бронята му е по-слаба. Моята каската... Той даже е без каска. Не. Не пак. Да видим какво ще направи този. Знам, че нищо, защото аз съм играл с всички. Тук трябваше оръжията да паднат. Какво взе? Я виж колко каква малка четвъртичка съм взе. Абе, че Гошо ми взето? Ама, не, аз ще направя пуканка, бе, момче. Невъзпитан си. Айде. Не, пак. Ако беше по-силно го направя, Какво? Не мога да го направя. И сега да правя пуканки с... И сега, бум, бич. Оля, пак. Хора, докато ме убият. И вече приключвам клипа. Го бия и убия, ама докато ме убият хора, приключвам клипчето и точно направо ще смажа, защото ме удреш колкото си искаш. Уау. Абе, що да там учени бе, аз знам как да се избя... Какво ли? Двамата са го клоснахме. Явно той първица. Такова. Не! Ай, не. Той ще ме би сигурно. Ама аз ще го направя на пуканки при мен. Казвам ви на пукинки, ви казвам. Абе, не мога вече, бе, че да не вече. Ако ме удари още веднъж, аз съм риб, пеперони. Не. Айде. Мали успях да го победя. Аз ви казах, ще му ударя в тупан. Ти ще ме убият сега. Ме ударят след веднъж, аз падам на земята. О, този път. Направо. И да съм направил в първа страйка и сега удря. Ето. Еми, това беше. Еми хора, ако клипът ви е харесал, дайте лайк, абонирайте се и се молете за моя канал. И чао!